Добър вечер. Започват Опорни хора в деня за размисъл. Ще разберете защо е важно да се гласува и кои са седемте искания на бизнеса към новата власт. Казвам добър вечер и добре дошли на Радосвет Радев, председател на Българска стопанска камара. Благодаря ви, че сте гост на Опорни хора. Добър вечер. Защо е важно да се гласува, господин Радев? Ами, защото народа е суверена. Така пише в нашата конституция. И най-голямото право на суверена е да изрази правото си на суверенитет, т.е. да отиде и да избере хората, които да го представляват в законодателното събрание, а то от своя страна да излъчи и представителите на изпълнителната власт. И когато, примерно, сме много смели и дръзки критици на едно управление, хубаво е да си припомним преди 4 или преди 3 или преди 2 години, когато е бил деня за парламентарното гласуване, за парламентарния вод, дали сме били пред урните или пред машините, както вече сме в версия 2.0 на 21 година. Така че много е важно, защото наистина България, надявам се, излиза от едни доста сложни, турбулентни времена и, както каза старата поговорка, глас народен, глас Божи, т.е. гласа на всеки един от хората, които са в българските избирателни списъци, е най-добре да не бъде само в списъците, а да бъде и в урните. Само че хората трябва да излязат, а те са обезверени. Затова, вероятно, избирателната активност няма да е много висока, поне това показва. Стоейки си вкъщи, ще се уверят повече ли? Ако си стоят вкъщи, ще се уверят повече ли? Ще получат енергия за... Със сигурност не, но не го разбират. Ами, добре. Виждате, има една група от хора, които не гласуват. И то не е малка тази група. Вие ако вземете едно стадо от 100 овце, 100 не са бели. Има и черна овца. Има и овца с чупен крак. И се влачи. Значи, по теория на големите числа е нормално. Не всички да имаме еднакво поведение. Ние затова сме различни хора. Но точно в този ден, аз не казвам за кого, вие казвате свободен, да се гласува, разбира се. Да се гласува. И смятам, че в този момент, когато пък от друга страна се разшири страхотно и географията на гласуващите, възможността за изграждането на толкова много секции извън географските граници на България, това какво значи? Това значи, че се демократизира достъпа до гласуване. Много повече хора ще могат да пуснат своя глас. И смятам, че така модерният демократичен човек го прави. Освен ако, не дай си Боже, има някакви наистина непреодолими проблеми. Нали? Трябва да пътува от град в град, в болница, в затвор и така нататък. Да си дадем сметка, че всичко зависи от нас. Звучи толкова изтъркано, но е факт. Разбира се, че е така. Значи, ние сме онези, които в крайна сметка определяме начина, по който живеем. И това е един от малкото дни в примерно 4 годишен стандартен период, които са много важни за това да направим нещо сами за себе си. Машините дали ще доведат до хаос? Хората се притесняват. Трябваше ли да ни се случва това с машинния вод? Аз мисля, погледнем в Европа как гласуват. Аз не знам, трябва да ви кажа, че не съм гласувал до сега с машина. На изборите април месец имаше машина, която един човек, възрастен господин преди мене, отиде и просто беше запушена за мен. И аз отидох с конвенционалната хартиена бюлетина, гласувах, но аз не смятам, че машината ще създаде повече проблеми. По-скоро, четейки различни оценки, те по-скоро ще решат част от проблема. Защото наистина една хартиена бюлетина може да стане невалидна само с дописването на едно хиксче или на една виктория върху втора, трета партия и довиждане. Самия факт, че над 300-400 хиляди невалидни бюлетини е имало в последните и предпоследните избори, дали това е истинската воля на българския господавател? Че биха довели до машините, до прозрачност. Мисля, че да, но поне ще го разберем. Ще го научим след това. Ако не, като Холандия, ще си ги изхвърлим и отново на хартиени бюлетини. Да, но Холандия ги изхвърля след като ги е употребявал. Значи там има някакъв друг сюжет. Ние отричаме нещо без да знаем какво е. Ето първо ще разберем. Да. Утре е 11 юли. Така е, част от порастването ни.
Колко е важно за бизнеса да има стабилно правителство, така че да работи? Или ако влезем в този цикъл от избори на избори, защото го чуваме от партиите, че и това не било страшно? Еми аз мисля, че при вас съм казал, че за съжаление България не е Белгия, която 591 дни остава без правителство и бизнеса по никакъв начин не е засегнат от това нещо. От една страна има ограничена компетентност на управлението на държавата. Част от проблемите, които очаква бизнеса да бъдат решени, уви са законодателно решими. Трябва парламент. Трябва парламент. От тая гледна точка много е важно какви хора избираме в този парламент. Доколко те са стопански и юридически грамотни. Защото част от бедите бяха изключително некадърно написаните и гласувани ови закони. И поправка на поправката. И поправка на поправката. И така нататък. Да. Така че това е една изключително сериозна, как да кажа, претенция на бизнеса да има просветено, наистина просветено управление на стопанските процеси. Разбира се, така категоричната категоричното противопоставяне на целия модел, който може да прави стопанските субекти неравнопоставени. Било то през корупционни схеми, било то през инхаус поръчки, било то през така скрити фаворити, през картелизацията на пазарите. Всичките онези неща, които в момента политическите партии, често да ви кажа, като ги слушам някой път, абе, те вземат, че кажат някоя много вярна дума, ама не съм сигурен, че я разбират. И после дали това нещо ще стане факт, нали? Защитата на конкуренцията. Въобще страшно много неща има. Действително, най-важното, след като излезнахме от здравната криза, икономиката се възстановява, къде по-бързо, къде по-бавно. Действително, постоянния апостроф към поведението на всички правителства е било влошаването на бизнес средата. Действително, бизнеса може да бъде много по-ефективен, ако бизнес средата е добре подредена, ако тя е прогнозируема, предсказуема, стабилно, знаеш какво може да очакваш и така. И в тези отношения между общество и бизнес, нали, общественият договор е направете добра средата и да видите и да берем заедно плодовете на нашите предприемачески усилия и енергия. Българският бизнес оцелява, наистина оцелява в цяла една много сложна поредица от спартански мерки и спартанска среда, където може да се открадне бизнес, т.е. не ти е защитена собствеността, където знаеш, че ти никой няма се класираш за еди каква си... Има и привилегировани бизнеси. Точно така. И не си и помислиш да кандидатстваш за това или онова. И когато и цялата бизнес среда се така влуши, то предприемачеството почва да си отива. И аз, честно казано, не възразявам много на хората, които казват, че в много стопански структури действително това са структури, които прилично учреждени. Какво трябва да се промени при обществените поръчки? При така наречените инхаус процедури. Разбрахме заготвена промяна в нормативната уредба, защото законът позволява явно. Да, точно това е големия проблем, че то не е незаконно. Ами, има голям проблем в прозрачността. 9 милиарда раздадени без конкурс. Близо 9 милиарда, трябва да бъдем точни. Да. Големият проблем е това, че българските държавни компании се управляват по един непрозрачен начин. Ако в една частна компания се прилага тези методи, тя отдавна да е фалирала. И от тази гледна точка ние имаме и такива забележки за това как се управлява българската държавна икономика. Еми, вижте, че почти няма предприятие, което да е на печалба. Ако искате от Марица Исток 2 минете през БДЖ, каквото се сетите. Нали, да, Държавната консолидационна компания... Там ще държавата продължава да финансира. Нали, и Марица Исток 2, държавната, и така, БДЖ. Така, и нямаме план за преходния период. И примерно, любопитно ми е дали
държавната петролна компания, защото и такава имаме, дали тя е случайно не е на загуба. Така че, може би единствената държавна компания, която работи на печалба, е атомната централа. Видяхме какви са заплатите на директорите. Да, да. Така е, така е. Насякъде, където е разкъсана връзката между резултата и положеното усилие за стигане на този резултат, такива аномалии са по-скоро стандарт, отколкото изненада. И какво искаме после от бизнеса, който не може да кандидатства за кредити? Пак на определени бизнеси са раздавали кредити. Сега с тези промени, визирайки ББР, по-добре ли ще му е на бизнеса? Ами аз мисля, че лимита от 5 милиона на ново даден кредит е добро решение. Той наистина покрива една голяма група от компании, които там някъде е критичното им финансиране. Мисля, че в този си вид банката наистина ще се върне към автентичното ДНК, което беше сложено в нея, да бъде насърчителна банка за малък и среден бизнес. Така че, да, това е добро. Разбира се, големите български компании имат достъп до сериозния банков сектор. Българските банки вече са и консолидирани. Те станаха с една невероятна капиталова адекватност. Не са проблем да се генерират до половин милиард, до 1 милиард лева кредити, защото това вече може да се прави като синдикирани заеми. От тази гледна точка банковата система е по-готова за големите стопански субекти, отколкото големите стопански субекти за отношенията с банката. Банките са препълнени с пари. Банките, цената на този финансов ресурс в момента е рекордно ниска, не знам, сигурно от век. Така че, който иска да прави бизнес с привлечени средства чрез кредитиране, той всичко е на негова страна в момента. Кредити без обезпечение, така ли е? Това е познато в Северна Америка. Ще сработи ли у нас и наистина ли са без обезпечение тези кредити? Звучи много така секси, обаче само да ви кажа една подробност. В същата банка за ББР, Българска банка за развитие, още в първите мерки на кабинета Борисов беше предвиден един бюджет от около 800 милиона. Между другото, това е аргумент за увеличаване на капитала на банката през 2020, с които да се гарантират с по-малко обезпечение от страна на бизнеса кредити от търговските банки. От тези 800 милиона в момента като гаранционна сума са използвани само 212 милиона. Тоест, близо 3/4 от този бюджет не е докоснат. Каква е причината? Ами според мен е доста сложният механизъм, по който парите се гарантират от държавната банка, а пък кредитор става частната такава, кредитополучател бизнес. Тоест, разкъсани са връзките. А не ли да има и много рестрикции към бизнеса, който кандидатства? Пък еди колко си години, отношение... година на печалба и какво ли още не. И финално, ако е така, някой бизнес и казвате ми, аз няма да имам нужда от кредит. Цялата 20-та година и 21-та година изискванията на бизнеса, за да получи било то грант, ликвидно подпомагане, ако щете дори и тези мерки, които защитаваха заетостта, това спокойно може да стане един сюжет по Хичкок. Това е такава инквизиция, че имаше хора, които хвърляха и апликациите за кандидатстване на тия помощи, просто защото не само сложно, включително подозираш, че то е направено никога да не стигнеш до парите. Вижте, че в момента едва сега започват да се раздвижват мерки, които вече субектите са одобрени и до този момент държавата е била некоректния платец в тези взаимоотношения. Година назад, ако върнем година лето. Назад, да. Така че за бизнеса е добре всяко едно усилие, което би увеличило в момента ликвидността в компанията. Ако това е през кредити, нека да бъде през кредити. В България за хубаво или лошо бизнеса свикна с трудния начин, но все пак познат за грантовите схеми.
А изплатиха ли се тези грантови схеми? Сега се сещам за разговора ни преди една година. Казвате нещо, тогава казахте, нищо не се е изплатило. Сега за малки и средния бизнес изплатиха значи, ли се тези пари? За микро и малките предприятия се изплати всичко. А за малки и средния бизнес? Еми там зациклиха на плащането на... Ми виждате, те сега в момента като новина от Министерството на икономиката излиза, че 3700 проекта ще бъдат дофинансирани с 106 милиона лева. Това са празнични неща. Тук бизнесът отваря шампанското и казва, ей, благодаря Супер. Си на грижовната държава. Да, ама не. Големият проблем на такова на редовното правителство е осъздаването още в първия ден, особено на икономическия блок, който там са финансов, икономически министър, съобщения, земеделие и така нататък, е да осъзнаят, че те стават министри в държава, която е дала най-малко на бизнеса си. От 27-те европейски държави. Те трябва да знаят, че стават министри в която, на държава, в която бизнесът е оцелявал не заради, а въпреки държавата. Те трябва да осъзнаят, че от тях зависи, от техните управленски решения, зависи стартирането на бавната и мъчителна процедура по изграждането на модерната икономика на България. И ако имат и доблестта да кажат, аз имам и енергията да го направя, това са хора, които ще се запишат с златни букви в историята на българската стопанска история. Само, че трябва да има политическа воля. Какви са тези 7 искания към новата власт? Ма, на работодателските организации? Има ли нещо ново, господин Радев? Това са някакви фиксации. Ма, какво значи 7? Исканията на бизнеса към всяка власт са не по-малко от 70. Естествено, че си иска запазване на борда, запазване на поведението, което ни праща към еврозоната. Естествено, че си иска постоянното да не се увеличава, да се гарантира, че няма да се увеличават данъците. Естествено, че искаме по-модерни трудови отношения, защото в действителност кодекса на труда защитава уви и не само добрите, но и некадърните работници. Естествено, че кодекса на труда е последното убежище на диктатурата на пролетарията, от който се възползва изключително сериозно организацията на синдикатите. Естествено, че често пъти в едни отношения между работодатели, синдикати и държавата започва да се прокрадва някакъв сюжет на политика. Това са изключително дражнести неща. В миналата година, в лятото, ние подписахме тристранно споразумение между българското правителство, няма значение какъв е персоналния състав, синдикатите и работодателите. Валидността на това споразумение изтича до година. Ако тези хора казват, че които ще станат, вече ще представляват българска държава, че това е нещо, което е за първи път чуват, непоносимо и неизпълнимо, имат правото да го денонсират това споразумение. И тогава вече и синдикати, и работодатели имат пък свободата да постъпят по начин, по който разбират. Трябва ли да се направи актуализация на бюджета в възможно най-скоро време? Това ли трябва да е първата работа на новото правителство, на новия парламент? Да, и доколкото знам, в момента се полага някакво усилие в Министерство на финансите, което да даде... Готви се, да, актуализация на бюджета. Готви се някакви така, параметри на бъдещата актуализация. Каква трябва да бъде, когато говорим за параметри? За колко пари става въпрос? Това мен ми е много трудно да оценя количествено дали трябва да се увеличат. Най-вероятно ще трябва да се увеличат, защото парите в актуализирания бюджет, според мен, там трябва да се разместя част от онези канали, по които парите стигат до обществото. И трябва да ви кажа, че болката затова не е генерирана от бизнеса, а от абсолютно популистското раздаване на пари на всеки. И това са най-вече социални плащания. От 50 лева за... Но ти защо? Как ще ги вземат тези 50 лева сега на пенсионерите? Кое правителство, което и да дойде, ще им каже, взимам ви тези 50 лева? Точно така. Е, готви се проекти за преизчисляване на пенсиите. Разбрахме два варианта. Това са отново социални плащания. Това са отново социални плащания. Ами бизнеса? Въпреки държавата оцелява. Бизнеса ще му дадем лесно достъпни кредити. Ама кредити? Еми кредити. Актуализация на бюджета е необходима. Обаче трябва да има правителство. Всъщност парламент може да работи известно време, за да се случи тази актуализация на бюджета. Ще ви кажа нещо, което нали, казваме, ама то служебното правителство също като редовното. Ми не е така. В
плана, който е Националния план за възстановяване. Видяхте ли го? Нали трябваше да има обществено обсъждане тази седмица? Ами в момента ни го показват през оризова хартия. Така. Прочетеме нещо, добре. Ама не до край. Да. Та. В вариант едно, нали, когато това го правеше Томислав Дончев, бяха сложени 100% грантовите схеми за подпомагане. Говорим за първия 1,6 милиарда, който е 13% прословутите, след като се приеме апликацията в Брюксел. И бяха само грантови схеми. Сега в един момент, вече, когато този процес се ръководи от вице-премиера Пеканов, нали се появиха вече и такива необезпечени кредити, появиха се и една трета от бюджета е за портфелни инвестиции, дялови участия на през различни субекти, фонда на фондовете и така нататък в бизнеса. Така, гледайки от 30 няколко години българската икономика, ми се струва... По-добър ли е този вариант? Че този вариант е... Не, хубаво е да можеш да избираш от повече неща. Във всички случаи. Но този вариант не няма да заработи по начин, по който се очаква. Защо? Ами, точно заради това, защото няма натрупан опит. Защото ви казвам, че по точно тези параграфи стоят парите неупотребени още в ББР. Но каква беше историята, която вице-премьера Пеканов каза, докато няма редовно правителство, няма да ни приемат цялата апликационна форма. Действително, само България и още две държави са останали, които не са... Края на юли служебния кабинет ще внесе плана в Европейската комисия. Това е заявката и обещанието, уверението. При едно стахановско движение може края на юли да имаме редовен кабинет. Да видим. Престои. Утре са изборите, но трябваше ли да се отделят там пари за мариците? Защото в първия вариант ги нямаше. Вие правихте този план година, година и нещо мариците с управляващи съвсем друга синдикати. Пиеса. Мариците ще имат специално целево финансиране заради тази нова модерна дума декарбонизацията на Европа 25-30 година. И мариците някой път абсолютно несправедливо се генерализират като едно и също. Тук говорим за едно, има две и три. Абсолютно различни неща. Контур Глобал е едно, Марица 2 е друго. Държавната. Мините са нещо съвсем различно. Действително, това е една наистина много архаична агломерация. Този ден имах повод, защото бяхме в Стара Загора, да проверя. Цялата тази агломерация е създадена преди 70 години. 52-а година се открива Маришкия басейн с всичките тези идеи за топлоцентралата. Ама без този басейн не може да функционираме на този етап. Еми, значи, ето тук е една задачка вече и за, включително и за възпитаници на Харвард. И за възпитаници на Харвард. Обаче 25-та година е близо, а ние нищо не правим. Една тръба с газ. Деца казва още 3-4 избори, като да прави, тя ще е дошла. Не сте много обнадеждени, господин Ратев. Ами, знаете ли, то всеки човек, като наблюдава поведението на другите хора, може да стигне до оценката колко са енергични. Има ли енергия да направи нещо? И воля, и воля. И воля, разбира се. Това, до което не може да стигне на първия поглед, е има ли капацитета да го направи. Защото енергията изразяваме чрез някаква динамика на тялото. Мощта на мисълта е в главата. А истината е, че наистина в момента България има нужда от изключително талантливо управление. След този форум Три морета, нещо ще се случи ли? Ами, то почва да се случва. Първо, този форум по някакъв начин... Сега ще разберем и инструмент, онези 650 милиарда долара. Какъв е този инструмент, обещанието пък на Кристалина Георгиева? Ох, той е друг. Вижте, сега в момента Три морета се опитват да съберат от 1 милиард, да качат поне 6 милиарда в долара, да бъдат
така, инвестиционния вал, който да се намерва. Тези пари, пари, какво ще стигне до реален проект в България? Първото нещо, което се случва, е, че Три морета в момента поставя за първи път отново България на картата на белите страни. Това е нещо изключително важно, защото последно време, за съжаление, родината ни беше в тежка репутационна криза в цял свят. Беше давана, вярвайте ми, сраме за какви сюжети като пример България. Второ, идеята е полезна за това, защото ти не можеш да казваш да диверсифицираме доставките на газ и да диверсифицираме доставките от еди какво си. Ама защото да не диверсифицираме възможностите за финансиране на бизнеса и на държавата? Аз го приемам като една нова възможност. Не само европейските фондове. Бих стигнал до там да диверсифицирам източници за финансиране, дори да видим какво предлага пъти на Куприната. Нали? В възможността да избираш се слага най-важното, с което започнахме. Смелостта да си свободен. В крайна сметка най-свободните хора в България са предприемачите. Тунел под Петрохан и така да завършим. Възможно ли? Тунел под Петрохан е нещо много прекрасно. Рентабилно ли е? Аз ще ви кажа, аз съм го изследвал този сюжет. За първи път се артикулира през 1961 година. Тоест, това нещо е брадясало 60 години. Аз смятам, че това е наистина пък точно този вектор север-юг, който е от Видин до Солун, е един от най-смислените. Но наистина трафикът е такъв, че ако трябва да го направиш като частно партньор, т.е. като частна инвестиция, не излиза. Ето, точно в такива неща си има дълбокия смисъл. Благодаря ви за този разговор. До нови срещи. Както започнахме, така и да завършим. За гласуването. Гласуваме за онези хора, които ще направят България по-добра и модерна. Благодаря ви, Радосвет Радев, пред Опорни хора. Разделяме се за кратко. Останете с нас и след рекламите.